Да си майка на 2 деца, определено ти трябва енергия. Запази видеото, защото сега ще ти дам моята рецепта за енергия и настроение още от сутринта. Първо изпий чаша с вода. През нощта тялото ни се възстановява и силно детоксикира. Повечето хора се събуждат дехидратирани. Пиенето на вода първо на празен стомах намалява мозъчната мъгла, подобрява кръвообращението и стимулира червата. Добави 1-2 капки етерично масло от лимон към чашата с вода. Етеричното масло от лимон помага за алкализиране на организма и за нежна детоксикация. В канала ми има видео, в което можеш да разбереш защо трябва да използваш етерично масло от лимон, а не лимон в сутрешната чаша вода. Вдишай етерично масло от мента от длани. Ако си бременна или кърмиш като мен, използвай сладката мента. Ако не, обикновената мента. Ментата е натурално кафе. Тя повишава енергията и подобрява концентрацията и фокуса при вдишване. И следващото нещо, което може да правите по цял ден, е да дифузирате див портокал или мандарина. Нека денят започне с бодрост. А ти как започваш сутрин деня си? Сподели ми твой сутрешен ритуал за повече енергия.